И здравейте хора, аз съм Исто и ние продължаваме с оцеляването си в Divictus Gaming. Това е епизод 3 и днес съм приготвил нещо супер яко. Както знаете, след като волтнем по този начин, аз вече съм волтнал на тези двата линка, може да гласуваме за сървъра, както и ето тук получаваме ключ. Другите работи просто не ги взимам, защото имам по-хубави работи, иначе за хубави полшанките са хубави, но в момента ми трябва, не отивам да се бия много. И с този ключ може да отваряте тези честове и да ви дава различни неща. И за днес съм ви приготвил не един, не два, цели 101 ключа. Както виждате, 101 ключа. И да, сега ще ги използваме и ще видим какво ще ни се падне. Така, започваме. Първия ключ. Сега искаме да ни се падне бедрок, така като гледам май няма бедрок, така че нещо хубаво. Добре, титан кит става. Ще се сложа, за да ми вземам място. Така, останаха ни само 100 ключа. Продължаваме. Искам да събера пари. Или... да. Какво е това? Добре. Това... Какво беше? You have opened... Добре, пари. Но аз нямах предвид такъв вид пари. Имах предвид ДП, които са някакви точки тук в сървъра, които може да си купувате... пик спаунер. Добре. Идеално. С тези точки, които ви казах, може да си купувате различни ранкове. Някой ми фърли. Добре. Тези блокове мога да ги продам спокойно, за да взема още пари, с които мога да пазарувам най-различни неща. Iron блок. Това не е... Добре. Ще изхъбим тук малко ключове, след което ще идем в другата страна. Те са еднакви, но все пак ще видя за всеки случай. Какво е това? Омага. Добре, също може да се продаде. Не е зле. Тези тук за сега ще ги продадем. Този пик спаунер, да, но след това бедрок. Идеално. Между другото, нямах възможността да снимам, но ограбих къщата на един. Аз както си вървях, просто видях една къща и си викам, дай да видя какво има. И той просто сложил пред вратата две бедрок блокчета, но след като сме в PvP сервер, аз мога да му грифам стената и заради блокчетата нямаше никакъв смисъл. Но той ме усети, аз дори не знаех, че е там. След което започнахме да се бием, но той просто ме приби. Голден блок, добре. Той просто ме приби от всякъде. Имаше някакви супер яки сетове, мечове и какво ли не. Аз бях с брадвето, но бях с Iron Set. Брадвето после ще ви го покажа. Мисля, че вече сте го виждали, но го прикръстих. И да, той ме приби, след което аз си сетнах хом точно до неговата къща, защото след като вече съм имам ранг донейтор, още бедрок, след като вече имам ранг донейтор, имам право на 3 холма и си сетнах холма до него, след което продължих да си вървам. След около половин час се върнах и той беше там. И след като беше там, пак почнахме да си бием. Но той пак ме победи, защото аз още не си бях взел нито брой, нито нищо. В смисъл не ме уби, но ме остави на 3 сърца, той беше на доста. И да, всъщност аз имах точно тогава ендер перли, защото бях ходил до енда. И избягах му, нали? След което
видях, че не е в сървъра, видях, че излиза от сървъра и след като излезна, ето, 5 дъпа, супер! Значи с тези дъпа, след това или в следващия епизод ще ви покажа какво се прави. Тези дъпа са супер яки. Значи с тях може да си купувате различни ранкове. Например, ето вижте. Аз съм ранг донейтър. С зелено го пише и имам командите Heal и Feed. Мисля, че в предния епизод показах всички команди и какво има един донейтър. Затова, ако не сте го гледали, вижте го. Да. И всъщност това като цяло имам доста нови неща. Старт кит, супер тъпо. Но даже не го взех. Окей. Не ми пука много. Вау, този ще спра след секунда, точно ще спра звука, защото се чува около. Добре, не е нещо супер зле, но в смисъл, що може да се продаде. Що може да се продаде е добре. И всъщност това ще правим в днешния епизод. Ще взимаме награди и може би след това ще ги продаваме. А за Bedrock блоковете имам 4 или 5 стака, както казах, от къщата на този също имам Golden Apple Key и може и събрах около 5-6 стака от Legendary Kit е много яко. 5-6 стака Golden и Diamond блокове от неговата къща, които ги продадах и за това сега имам толкова пари. Вижте ми парите колко са. С тях мога да си купувам неща. Още Bedrock. Супер Bedrock. Скоро време трябва да продадем нещо. Ще олка и всички тези блокове руди, защото аз просто няма за какво ги използвам. Кители супер, но май няма да има място и ще изпусна нещо. Да. Фърлям това. Добре, той не взе нищо важно. Така. Продава се като напишем hand sell и не съм я написал. Май беше sell hand. Да, точно така. И продай всъщност всичкия олк за 8960 долара. И да, сега продължаваме да продаваме всички блокове. И този. Не знам защо просто не правя така. И тези неща, така ще ги оставим тук. Мисля, че 100 ключа за този епизод ще са много, но ще отнеме време. Но мен това не ме интересува. Gold Blocks, супер. Продават се. Направо ще ги продам. Между другото, в сървъра има Survival Games, но тъй като не се събират много хора, не го играят. Днес направихме 2 или 3 игри по 4 човека, 4 е минимума и просто накрая излугах, един питаше в чата как се прави едно нещо и ние го излугахме, че ще му кажем ако дойде. И той горкия дойде и след това му казахме, разбира се, но Pig Spawner, яко, вече имаме 2. Така, ще пробвам малко на тази страна. Мисля днес да отскъбя само тези ключове, защото епизодът ще стане много дълъг. Трябва да го качвам след това. Bedrock, супер, ето този чест ми носи късмет. Идва ми още от началото Bedrock. Вече имаме 2 стака Bedrock тук и още 4 или 5, не съм сигурен.
в базата, които трябва да си ги сложим в парцела. Измислил съм супер як проект, който трябва да ви покажа и ще ви покажа с Bedrock, който всъщност е един вид storage с Magma Cube спаунер, или може да не е Magma Cube, може да е всякакъв спаунер, но на Magma Ball се продава скъпо в сървъра, мисля, защото много хора питат: имаш ли Magma Ball, имаш ли Magma Ball? И аз след като имам спаунер, или имам два, не съм точно сигурен. Хайде. Не съм точно сигурен, след малко ще видя. Мога да продам, мога да ги сложа там всъщност и да се спамват и да ги продавам. Ако се продава на шопа, спаунер на крава, това може на парцела си да направим за храна, но аз не мисля, че ще ни трябва за храна, след като имам фид. Ето още един пик спаунер. Може да продадем тези спаунери за по... Не знам, ще ги продадем ефтино, ще ги продадем, че да се купат, защото аз и без това не ги ползвам. Но не знам дали всъщност не знам дали Donator титлата, ранка е за винаги или просто за определено време, така че по-добре да си имам ферма. И между другото, да, това е интересното от този клип. Не че е нещо много интересно, но това смятам да правим. В смисъл, не мисля да изхъбим всички ключове днес. Мислих, че ще ставим по-бързо, но това ще отнеме доста време. Ще изхъбим няколко. В смисъл, ще изхъбим още тези 3 и още следващите 4 от стака. Защото на всеки половин час аз взимам ключ. Нали, ако съм в сървъра. И след като на всеки половин час взимам ключ, те се събират. И отделно в предния клип казах, че един пич, който се казваше Warzone BG, ми даде 118 ключа. И със смисъл... Не, 118 не, стаки 18. Съжалявам за объркването. И да, старт кит. Добре, трябва да хода в къщи да ги оставам. Така. Ще да ги оставя и след това тъкмо ще видя колко стака имам. Обсидиан или не. Те всъщност обсидиана беше... Да, той обсидиана беше в парцела ми. Така, хубави айтеми има. В скоро време може да взема и няколко ключа Пандора, които се вземат тука. Мисля, че струват 6 лева с SMS или нещо такова. Но също може да ги купуваме от хората в сървъра, които имат. Но тези ключове се купуват с ДП, които одеве спечелихме 5, които 5 са супер малко, според мен. Но с 5 може да си купиш доста неща, например, ранг донейтъра е 100. Значи представете си оня човек, колко е бил мил, че да ми даде 100 е така, просто вика тиги. Аз тука от не знам, 3 от 40 ключа, 41 ключа, взех само 5, представете си, хора. Ще го продадем.
И нека използваме още този и още един ключ. И ще си оставим 60 за следващия епизод. И всъщност сега ще ви покажа ларповете. Така, даймонд блокове. Сел. Не се занимавам да пускам даймонд блоковете на по-висока цена, че да преговарям с други хора. Просто си ги пускам, защото аз тези пари всъщност не знам за какво ще ги използвам. Ето, излизат още пари. И вижте колко пари просто имам, не знам точно за какво ги използвам, освен да си купувам неща от шопа. Сега ще ви покажа и шопа. Така, само секунда. Има два шопа. Единият шоп е шоп, който хората пускат за нас неща, но на доста високи цени. Ето, вижте, цените са супер високи на спаунери и тем подобни. И другия шоп е хардкор шопа, шопа на сървъра. Ето го тука, се влиза. И ето, като обикновен шоп, има доста неща. Също така липсват много неща, или аз просто не съм го оглеждал целия. Ето, има и бедрок да си купим, 10 бедрок за 100 000, което аз няма да си купа, защото имам предостатъчно. В смисъл, предостатъчно не, но ще събера. И да, това е шопа. Има много наковални тука. И тука е като енчантинг. И всъщност, ето ми е и командата feed. Нахранихме се. И да, може сега да ви покажа Warp End, който е всъщност на стария End. И има PvP и не знам как се бият тука. Той фърля полшанки. Добре, там има един чест, аз го отворих и видях, че има супер яки неща. Имаше Nether Crystal и какво ли още не, но аз си викам, айде ще го взема на стрим. Да, ето такъв кристал имаше. И си викам, айде ще го взема на клип. И аз пък на стрим казах. И следващия път, като отворих, просто нямаше. Махни се, шибан ендерман. Някой да ме хелпни с този ендерман. Махни се. Добре, не. Умри. Къде си? Къде си? Аз просто не те видях. Къде си? Къде си, бе? Добре. Сбихме ги тука. Аз се махам. Ще пробвам да си взема честа, ако е останал вътре, защото не знам защо, но ето вижте, хора, няма нищо, а беше пълен с супер яки неща. За жалост, така става понякога, но сега ще ви покажа Warp and Warp New End. Какво пиша и аз? Мамка му, какво става? Warp. Да видим как е. Warp New End. Така, то ма бише тук и аз не се съсредоточих просто. И ето го и новия End, от който може да се взимате тези плодове. Айде. Не, още сме на спауна. Добре, аз всъщност в къщата имам тези плодове от новата версия, които изяждаш ги и те телепортират. Сега ще пробвам да намеря един. Мисля, че с командата Heal ти се възстановяват също и сърцата и бутчетата. Сега ще я пробвам, след като ми свърши спринта. Между другото, тук няма от тези дървета, защото аз дойдох онзи ден и ги обрах. Да, точно така, пълнени и бутчетата. Добре, все също тук няма. Така, искам да ида на Warp End, за да ви покажа нещо. Един много як трик.
Така, само да видя дали имам блокчета. Имам блокчета. Така, както виждате, тук има един джъмп, на който му се джъмпи, може да си го джъмпи, но аз се падам. Някъде, ето, след стълбата и ето там някъде, точно там падам някъде. И след като аз направих ето тази колона, ма видяха няколко човека и тръгнаха да го правят след мен. Горе има чест с подарък, но си казах, айде ще го направя на клип, за да видят хората какво има в този чест. И така трябва да се качим по-нагоре и просто да скочим отгоре. Ай, стига бе, значи като отворя честа се маха. Значи като отворя честа, дори и да не взема нещото, се маха. Което е супер гадно. И сега се стъкнах. Не. Значи загубихме два супер яки честа, които не знам кога ще се респаунат. Мисля също ще вземем тези даймонд блокове и ще ги селнем и даймонд и година. Махни се бе. И така. Добре, 22 секунди до фит командата. И аз не знам за други ларпове, които са, значи повечето са евент, значи end, на който сме сега, евент, info е информацията, jump е event, leaves event, maze не е евент, но се пробвах да го мина, не можах, може би ще се пробвам някой път на видео. Nether е недъра, който може да ви покажа. New End, на който бяхме преди малко. Парцел, на който мисля, че съм ходил на клип. PvP. Не мога да повярвам, че това е PvP сервер, като вижте му PvP арената, хора. Това е нещо жалко, погледнете. Нищо повече. Това не са дупки, просто не са заредени чънковете. Вижте. Не са заредени чънковете. Това не са дупки. Какво има там долу? Дървета. Добре, вижте каква малка арена. Трябва да направят някаква арена, която е като на EnderGod, който знае сървъра EnderGod. Там арената е супер яка с дупка. И разбира се, сървъра тайм-аутна. И това ще е сървъра или аз, сигурно. Или сървъра, или аз. Един от двамата. Добре, това ще е края на този епизод. Надявам се да сте се забавлявали с ключовете, които отворихме. Следващия епизод също може да има, а пък може и да няма. Ще го оставим за по-следващия или за по-последващия. Това ще го решим. Може и да има няколко ключа в следващия. И това ще е от мен. Чао и до скоро.